Значи, намираме се в село Орцево, в кръчмата на Муса, най-известната кръчма в село Орцево. Ето го Муса, тук е седна при нас. Трябва задължително, който идва в Орцево, да дойде тук при Муса да опита невероятно вкусния домашен суджук, луканка, сирене и всички домашни, ето виждате ги там изложени вълшебства, които той приготвя сам. И понеже сме с господин Жулев, който е почитател на българската природа, туризъм, искам да му задам няколко въпроса в тази прекрасна обстановка, в която се намираме. Какво, господин Жулев, ви мотивира да се преместите от Швейцария в България и да се занимавате с тази крайно необходима обществено полезна дейност, която се занимавате в момента, именно разкриване на всички незаконни сметища в нашия регион, разкриване на ужасните злоупотреби, които се извършиха в депото за отпадъци в село Борово, което доведе до отравянето на безброй животни и селскостопанска земя и застрашаването живота и здравето на стотици хора. Защото вие всъщност с две думи можете това изобщо да не го правите. И от тук почваме да си говорим на ти. Ще помоля да кажеш две-три думи, Станислава, за себе си, за да могат хората, които не те познават, да добият малко по-ясна представа защо го правиш, защото това е важно да се знае. Добре, Радо. Станислав се казвам. Станислав Жулев. Строителен инженер съм по инфраструктурно строителство. Завършил съм в София и в Техническия университет в Виена. Както каза, бяхме дълго време в Швейцария, там са родени и децата ми. 7 години, не знам дали мога да се каже дълго време, но не беше малко време. Там си работих като инженер-проектант, занимавах се с сериозни проекти, до обща сума до 500 милиона франка. Занимавал съм се и като отговорно лице, ръководител на проекти, дори с разработването на нормативните документи на кантон Цюрих. Общо взето нещата вървяха доста добре, но ние не отидахме първо с мисълта да останем там за постоянно, а по-скоро да събера опит в тази сфера. Там швейцарците са доста силни и самото им социално общество също има много какво да ни предложи като получение. Това, което обаче аз виждах, че в България могат да се правят някакви неща. Виждах хора, които вършат нещо, дали успешно или неуспешно, но опитват да правят нещо за напредването на обществото ни. Аз от чужбина не можех да направя кой знае какво, почти нищо. Евентуално, като се пребера за 2 пъти в година за няколко дена нещо да помогна тук и там. И общо взето затова решихме, че сега е момента. Тогава беше и COVID кризата. Видяхме, че мога да работя от вкъщи, че се получават нещата и мога да се пребера и в България и да си имам и хубав живот, стабилен и съответно и да помагам и в България, доколкото мога. И така прибрахме се в село Борово, селото на жена ми. И всъщност нещата не тръгнаха от тези незаконни сметища, които каза Лити Борова, просто от всякакви други дейности. Тоест аз търсих начин да съм полезен, предлагах се на общинари, на фирми, дори безвъзмезно, като им казвах, че няма нужда дори да ми плащат, просто ще им давам съвети как да стане по-добре, дори с по-малко пари. Тоест как да направим едно хубаво благоустройство, което видях, че в България липсва. Не видях никакъв интерес и оттам почнах да търся начин, по който да съм полезен. И малко по малко, през организации, чрез различни хора, стигнахме и до това, което ти каза в момента. В момента събираме данни за всички незаконни сметища, законни сметища с проблеми. Като основната цел е, понеже видяхме, че нещата в България са така нагласени, че че общинарите и държавата си нагласили незаконните схеми, така че трудно могат да се ударят или да се промени нещо. Тоест ние не искаме да ги удряме, ние не сме им врагове, напротив искаме просто да им покажем и да им кажем, че може да стане по-добре, стига да се заинтересуват, но понеже те не се интересуват, решихме да пробваме специално с тези незаконни сметища, хем да решим един голям проблем на България, хем да ги притиснем, да им покажем, че не са всесилни и трябва да се слушат малко и в мнението на хората.
Да. С две думи, ти смяташ ли, че Швейцария е Швейцария заради начина, по който хората мислят и работят там и се организират, и че всъщност само от нас зависи да се случи това същото нещо тук. Имаме природните дадености, имаме потенциала, просто от нас зависи това да се повтори тук, даже може би да се подобри. Да, аз наистина смятах, че има хора, които милеят за България, които имат желание да променят нещо, просто нямат познанията да го направят това нещо, и аз смятах, че като се прибера с моите съвети и напътствия, можем да работим заедно и да тръгнат нещата към по-добре. Оказва се, че тези хора всъщност бягат от мен, когато им кажа, че мога да им предложа помощ, че имам познанията за да им предложа нещо по-добро. Но видях, че всъщност по този начин бих им нарушил техните интереси, които всъщност са основното на обществените институции, не защита на обществените интереси, а защита на техните лични интереси. Да, благодаря ти. Това за сега е достатъчно, надявам се. Поне малко да сме задоволили любопитството на всички, които ни гледат. Това беше господин Станислав Жулев. Вие сега слушате неговите думи, може да проверите неговите действия, за сами да се убедите, че това, което говори, напълно се припокрива с това, което прави, което е много рядко срещано явление в днешно време. Благодаря ти, Станислав, благодаря на Муса. Пак ви призовавам всеки, който обича туризма, обича натуралните продукти, обича естествената, натурална, чиста българска храна, вино, ракия, да заповяда в село Орцово, в кръчмата на Муса, ще остане невероятно доволен. И за сега е това. Благодаря на всички, които ни гледат.